Какъв е зловещия произход на свещите за рожден ден? Добре, в много европейски култури, по-точно германските, рожденият ден не винаги се е смятал за нещо хубаво. По-скоро е бил считан за опасен момент, особено за децата, които били по-податливи на болести, зли сили или лош късмет. Според вярванията, в този ден границата между световете ставала изключително тънка и злите сили, демоните могат да навредят на децата. За да предпазят детето, родителите слагали на сладкишите свещи по една за всяка изминала година. Интересен факт е, че са слагали плюс една, която всъщност е за закрила и за бъдещето. Смята се, че пламъкът е символ на живот, а огъня пази всички тези зли създания далеч от нас. Духането на свещи също има корени в миналото. Древните гърци правили кръгли сладкиши в чест на Артемида, богинята на луната. С ритуала с духането на свещи, древните гърци вярвали, че така техните желания отиват право при Артемида.